Един ученик, уморен от тревогите и недоволството в този свят, се обърнал към учителя си. Учителю, какво трябва да направя, за да не се чувствам вечно недоволен? Едни хора говорят прекалено много, други са невежи, трети – равнодушни. Не обичам лъжците и се дразни от клеветниците. Живей като цветята, отговори учителят. Какво означава да живея като цветята, попита ученикът. Погледни внимателно тези цветя, продължи учителя, сочейки перониките в градината. Те се раждат върху тор, но са чисти и ухаят. Извличат от пръста всичко полезно и здравословно за тях, но не позволяват на киселата почва да накърни свежестта на листенцата им. Редно е да се тревожиш от собствените си грехове, но не бива да допускаш чуждите пороци да те притесняват. Техните недостатъци са си техни, а не твои. А след като не са твои, няма причина да се безпокоиш. Затова упражнявай умението да отхвърляш всичко лошо, идващо отвън. Това означава да живееш като цветята. Ти отглеждаш цветето на своя живот. Нека то да бъде красиво, въпреки бурите. Добро утро в пътеки и честита цветница! Да е живо името на всички, които носят имената на цветя. Има едно свещено цвете, което е символ на йога. Това е лотосът. Той е специален, защото се ражда от кълта, стеблото му минава през водата и разцъфва пречистено на повърхността и под слънчевите лъчи. Разказвам ви за лотоса, защото тази сутрин ще бъдем на вълната на йога. Първо, защото тя носи хармония, баланс и наистина помага да бъдем по-здрави и щастливи. И второ, защото съвсем скоро Българската йога асоциация ще има свой юбилей. Поканили сме Гергана и Тодор Захариеви, основатели и председатели на тази вече не много млада организация у нас. Албена Атанасова в своята рубрика «Йога, познание и начин на живот» ще ви срещне с мен. Да, не се изненадвайте, практикувам йога от доста години и разбира се, че не отказах да разкажа разни някакви любими неща за това мое любимо занимание. Закуската се надяваме, че пак ще бъде така вкусна, както миналия път, готвения, неуморната Петя Штифлер, а пътуването ще е до няколко ашрама в Индия и Бахамите, за да открехнем поне малко вратата на тези толкова загадъчни за много хора места. Добро утро с усмивка от вас! Днешната рецепта произлиза от спящия пророк Едгар Кейси. По време на негов астрален сън, фараон говори за комбинация от продукти, които са почти спиритуална храна и действат много добре за храносмиването. Да видим! Закуската на спящия фараон. Фурмите и смокините се нарязват на дребно. Добавя се водата като кипне и брашното. Сместа къкри на среден огън 15 минути, като се разбърква често. По желание, закуската се сервира овкусена с малко сметана или прясно мляко. Вкусна е и в топъл и студен вариант. Тодор Захариев е инженер по електроника. Започва да се интересува от йога през 1977 година. Практикува йога от 1979 година, а от 1992 година започва да преподава. През 1990 година е един от учредителите на Българската федерация по йога. От тогава до 2017 година е член на нейния управителен съвет. През 1993 година получава посвещение в пълна саняса и името Свами Вивекамурти. През 1996 година заедно с съмишленици учредява Българска йога асоциация и от тогава е нейн председател.
От 2015 година е член на Международния съвет за опазването, задълбочаването и разпространението на науката йога. От октомври 2017 година е член на Консултативния съвет на Европейската Сатянанда йога академия. Гергана Захариева, свами Йогагяна, е завършила Художествената академия. Занимава се с йога от 1983 година, а с Сатянанда йога от 1988 година. Завършва курс по йога в университета Бихар Йога Бхарати в Индия. Курс за учители по йога в Сатянанда Шрам, Гърция и курс за санясини. През 2010 година Гергана Захариева завършва последното ниво от обучението в Австралийската йога академия. Учила и работила 2 години в йога университета Бихар и йога Бхарати. Преподавала йога в спортната академия в София. Тя е един от основателите на Българската йога асоциация и по-настоящем нейн заместник-председател. Води курсове по йога, медитация и нада йога. През ноември 2015 година е избрана за член на Йога Видя Консул, Международен съвет за опазването, задълбочаването и разпространението на науката йога. Йога е древна практика с над 5000 годишна история и печели все повече популярност в съвременността. Да отговорим на въпроса защо толкова много хора се влюбват в йога, не е никак трудно, имайки предвид, че ползите от практиката са наистина много. Практикуването на йога доказано подобрява нашето здраве. Днес по темата за йога гости в студиото са Гергана и Тодор Захариеви. Добре дошли и Хари Ом. Хари Ом. Обикновено в нашето предаване отделяме място на йога в специална рубрика на Албена Танасова «Йога, познание и начин на живот». Днес решихме да посветим цялото предаване на тази тема, именно защото вие имате и специален повод. Какъв е той? Тази година се навършва 25 години от основаването на Българската йога асоциация. Това е 25 години вие управлявате тази асоциация и развивате йога в България. Поздравления! Годините преминаха бързо. В началото на 20 век йога в България се е практикувала от отделни хора, които са се свързвали с различни учители в чужбина, включително и свами Шивананда. Постепенно са идвали книги за йога и така все повече хора са научавали за това учение. При вас как стана това познаване на йога? Аз започнах още от студентските си години с учители, които са в България, като Евтимов, например. И след това исках нещо по-дълбоко да достигна. Търсих книги, докато най-накрая намерих свами Сатянанда и тази система, да Бихарската школа по йога. А ти? И аз започнах още от гимназията. Попадна ми една книга вкъщи, която как попадна божа работа, тъй като никой не беше купил тази книга, как попадна в библиотеката, много необяснима работа. И тогава ми възникна интереса към тази наука, да беше края на 70-те години. И чудих се къде има в България такъв подобен център или студио или курс. И намерих и оттам малко по малко, крачка по крачка, стигнах до... И аз различни книги четох. И докато ми попаднах на книгите на Свами Сатянанда и разбрах, че това е за мене. И така стана. Вие преподавате по метода на Сатянанда йога в България. Да, тъй като йога е една толкова огромна, обширна система, която може да се преподава по най-различни начини. И има най-различни методи на преподаване на йога, но ние сме опитали много от тях и сме избрали като най-подходящ за съвременния човек интегралния подход, който се нарича или Сатянанда йога, или Бихар йога. В света Сатянанда йога, в Индия се казва Бихар йога. Можем ли най-напред да обясним какво точно е определението на йога? Йога е начин на живот. Йога е система за себеусъвършенстване. И за здраве, спокоен ум, щастие. Всичко това едновременно. Йога също... Има много определения за йога. Всички са верни. И едно, което може да се... свърже с днешния прекрасен повод за цветята, е, че йога ни помага да откриеме, че животът е една цветиста загадка и че всяко разгръщане е прекрасно. По какъв начин йога повлиява на нашето здраве? Йога трябва да се практикува ежедневно,
и физическата страна, движенията, дишане, релаксация, за да може да подобрим здравето си. И когато вече сме здрави, може да медитираме по-успешно. Умът ни ще стане и по-спокоен и тогава навлизаме в по-дълбоките води. Редица проучвания установяват, че йога може да помогне за подобряване на сърдечно-съдовата дейност, гъвкавостта на тялото, баланса и цялостното качество на живот. Какво още вие бихте добавили, че йога може да подобри? Може да подобри, както казах преди малко, и степента на осъзнаване, човек точно да открие какво е чудото на живота, което до тогава въобще не е разбирал, че съществува. Не му очите да го види. Да разбере колко красив всъщност живота. Ти какво би добавила към определенията на йога и ползите за нея? Ми разширява се хоризонта на човек. Той разбира повече неща и подобрява качеството си на живот. Живее на същото място, със същите хора, но по друг начин вече. Вижда нещата. А йога може дори да намали стреса и тревожността, и като че ли това е основната причина, която отвежда хората в йога студията. Как стреса може да бъде повлиян от йога? Също с промяна на гледната точка. Освен релаксация, те вървят успоредно тези неща. Философията и релаксацията, практиките вървят успоредно. Защото човек може да си почине, да релаксира, но ако продължава да трупа стрес от начина си на мислене и възприемане на нещата, не е добре. Трябва да промени разбирането си. Тоест и мисленето, и практиките трябва да вървят ръка за ръка. Да. А като тук става дума, че не трябва да се промени мисленето по някакъв начин, който йога казва така мисли, а човек просто трябва да открие как той мисли и да види в себе си кои са неправилните начини на мислене и да ги примахне от самия себе си. По начин, по който той смята, че е най-добре, не подходящо за него. Не, йога казва това прави. Просто няма догми. Да, няма догми. Показва му. Има свобода. Да, има свобода. Човек сам си избира какво според него от ниво на развитие е неподходящо за неговата ситуация. А много ли са йога учителите и йога студията в България? Нарастват все повече. От начало преди 25 години бяха много малко, но сега са почти във всеки град. И когато празнуваме Международния ден на йога, от 40-50 населени места вече има хора и студия. Които се включват. Все повече има и все повече са квалифицираните учители по йога, които на едно много добро ниво преподават йога, като всеки преподава по своя си начин, но както и човек ги практикува, ще открие, изчисти себе си, ще подобри себе си и който начин да избере да практикува йога, ще има полза от него. Кога е вашия празник, посветен на юбилея на йога асоциацията в България? И вие казахте колко години? 25? 25 да. Години. Ние цялата година ще посветим на това събитие. Иначе точната дата е 11 ноември. 11 ноември е създадена. Да. И какво сте планирали за през цялата година? Да имате планирали сме различни семинари, инициативи, засаждане на дървета и така нататък. Чудесно, това е чудесно. Различни инициативи, които непрекъснато се обогатяват и стават се повече и повече. Говори се много за медитацията, но като че това е много неразбрано понятие. Тя какво всъщност представлява и постига ли се, практика ли е, какво е точно медитацията? Медитацията е нещо, което само се случва, когато умът е чист и готов. До тогава ние трябва да работим в тази посока с различни техники. И когато вече сме готови за това, то ще ни се даде и ще ни се случи само. Така че всъщност, когато човек каже, аз медитирам, всъщност следва техниките, които подготвят ума да не влезе някога в медитация. Тоест всичко преди това са подготовка за медитация. Да. Това е голяма дума. Ума трябва да се причисти, хармонизира, балансира, за да може да бъде готов да стигне до това състояние. А може ли йога да се превърне в начин на живот? Или е практика само? Не е само практика. Отначало се започва само с практика, но след това човек като направи своя режим в съответствие с това какво йога препоръчва, да се храни по този начин, да мисли по този начин, то става начин на живот. И тук си има много точна градация, етапи в това развитие. Човек в началото започва да практикува йога по различни причини, които са
да кажем, болки в кръста или главоболие, или трудно заспиване. И вече постепенно, като види какво може да му даде йога, започна да се задълбочава в нея и вече преминава към йога садхана, йога редовна практика с дадена цел, и вече след това, вече когато и това се задълбочи и разбере каква е същността на йога, вече преминава към начин на живот. Разбирам. А по отношение на духовния растеж, как влияе йога и по какъв начин? Йога ни открива нови хоризонти и ние растем. Всеки сам открива къде и как, по какъв начин. Много е интересно това явление. Това е, че човек като започне да... всъщност целта на йога е човек да открие кой е той, кой е неговата същност. И постепенно, когато човек започва да практикува йога, разбира, че нещо повече от тялото, нещо повече от ума и сетивата, и нещо повече постепенно се задълбочава и открива духовността в себе си. Както Гери каза, друг хоризонт откриваш. Да. Аз началото бях абсолютен атеист, но с течение на времето станах християнин, тъй като йога ми направи християнин мен, православен християнин. Да, то е интересно. Може ли с редовното практикуване на йога неусетно да се отървем и от негативните качества? Да, това е част от йога практиката и човек трябва да ги прави, да си прави ретроспекция, кои са положителни, кои са отрицателни, как ще избера своята цел, кое положително качество ще ми помогне да я постигна, кое отрицателно ми пречи, и това си е един вид раджа-йога. Ага. Тоест, негативните качества могат и трябва да бъдат повлияни чрез йога практиката. Да, и това става, но това вече е малко по-нататъчен етап. Човек започва с тялото, с асани, с различни движения и постепенно минава към енергията, към работа с ума и така нататък. Има си етапи в това. Йога, доколкото знам, твърди, че ние имаме 5 тела. Не сме само физическото тяло. Да. Може да разкажете малко повече за този аспект на йога на зрителите? 5 тела, всичко зависи от това как човек разделя, на каква градация разделя плътността на това битие. Йога го разделя на 5 части. Uh-huh. Първо е, те са наричани, така наричаните коши, обвивки. Uh-huh. Обвивките на духа, който се вселява в това проявено измерение. Ние имаме различни обвивки. Това, което ние виждаме, което снимаме, което се вижда на екрана, е Анандамая коша. Анамая коша. Анамая коша. Плътната обвивка от тялото. Да. Вече след това идва Пранамая коша. Това, което може да се заснеме с килядна фотография. Нашето енергийно, така да се каже, нашето енергийно тяло. После идва Манамая коша, менталното тяло. Видянамая коша, вече... така, както се знае повече, каузалното тяло, което е в по-дълбоки ум, психичното тяло. И след това вече идва Анандамая коша, тялото на Божеството, духовното тяло. Така че има 5 различни... Чрез йога ние можем да контактуваме с всички тези 5 тела или коши в нашето... Да, започва се с по-плътните измерения. След това енергията, след това ума и другите нататък. Като всяка практика си влияе върху, да кажем, асаните, които хората правят, влияят върху първите 2 тела. Да. Прана яма върху второто и третото и първото от някъде. Медитацията върху трето и четвърто и така нататък. Постепенно се задълбочава човек в това. И колкото по-фино става неговото осъзнаване, толкова по-дълбоко пипа в телата. А осъзнаването, то играе ли важна роля в йога и йога практиките? В нашия вид йога играе първостепенна роля. Това е най-важното нещо. Започва се с физическото тяло, наблюдаване на сетивата, след това се наблюдават мислите и се осъзнават все повече неща от околната среда, от това, което другите хора мислят, и така се разширява осъзнаването ни. Като това е пътя, който човек изминава, и това обогатява и неговото взаимодействие с другите хора. Когато човек опознае по-добре себе си и осъзнае как работи неговия ум, той много по-добре разбира защо той прави определени неща, защо хората правят определени неща. И по-добре разбира другите хора и своето взаимодействие с тях става вече много по-хармонично ниво и се обогатява живота въобще. А според вас какво най-много ни пречи в ежедневието ни?
нашият ум, може би, негативният ум, който е натварен с много впечатления, които са негативни. Ние не се грижим да го прочистваме и това най-много ни пречи. Липсата... Чувстваме света, че е лош и хората са лоши, ето това се случило, това. А всъщност може да не е точно така, но нашите наслойки ни карат да мислим по този начин. Умът ни отсветява по този начин. Да, много е интересно, много хора има, които сутрин се събуждат и са негативни, още с отварянето на очите, виждат света черен. Умът им е такъв. Или и липсата на осъзнаване. Те не виждат това, което всъщност е чудото на живота, което в тях непрекъснато обръща и могат да увидят. Какво е прана в йога? Праната е ки или чи, което наричат в Китай. Това е енергията. И това е посредника между физическото тяло и ума. Посредата, второто ни измерение. И ние много работим с праната. Движейки се, изпълнявайки асани, ние работим и с праната си. С дишането най-вече можем да я увеличим, можем да я балансираме, можем да намалим, ако е нужно, ако е прекалено много и необуздана. Може ли йога да бъде практикувана от деца? И имате ли учители, ученици и деца? Лично аз нямам, но аз съм се фокусирала върху работа с възрастни хора, но може и е чудесно да се практикува йога от деца. Като само тук това трябва да се допълни, че тъй като децата са едно съвсем друго състояние на израстване на човека, за децата йога се практикува по един съвсем различен начин. Така че за преподаване йога на деца, обучението за учителя е съвсем различно. Попита ли един йога, кога трябва да почне детето да практикува? И той казва, когато се роди е късно. Трябва още от утробата на майката да бъде отгледан този плод по специален начин. И така. Имахме интересен гост в предаването, който ни разказваше за това как за да се роди чист плод, той трябва да бъде отгледан в чиста утроба, която трябва още преди това да е прочистена с храната, с мислите. И може би йога подобно, подобна философия изповяда. Прекъсваме за малко нашия разговор, за да видим любопитни факти за йога и продължаваме отново. Знаете ли, че йога не е религия и не е спорт, а съвкупност от практики за здраво тяло, ум и дух? Че йога е призната в световен мащаб и има свой международен ден. Че има университет по йога. Че йога е призната за наука и е част от личната култура за здравословен живот на милиони хора. Че първоначално йога се практикува предимно от мъже, вероятно заради това най-много известни последователи на йога са мъже. Че Робърт Дауни Джуниор пребори зависимостта си от наркотици чрез йога. Че Уди Харелсън практикува своята йога винаги на хавайски плаж. Че Стинг премахва стреса само с йога и че Матю Маконахи, Джон Бон Джови, Алек Болдуин, Ричард Гиер и Колин Фарел са сред най-ревностните почитатели на йога. Мадона и Деми Мур практикуват йога всеки ден. А неизчерпаемата енергия на известните футболисти Жорди Гомес и Димитър Бербатов на футболния терен се дължи и на йога. Йога не е нищо друго, освен процес на обучение, водещ до вътрешна дисциплина, вътрешна яснота и вътрешна сила. Световен мащаб, интересът към йога се е увеличил в последните години и все повече нараства. На какво се дължи това според вас? На това, че йога е много истинска. Че е истинска наука и хората все повече разбират това. Сега е възможно да се популяризира, има много средства за това и всеки един вижда, че може да си помогне. И това, че независимо каква е целта на човека, йога, както ви казах в началото, е толкова многообразна, че всеки човек може да помогне по начин, по който той желая да бъде, според неговото състояние, неговото свободно време и неговите цели. Може всеки човек да помогне. Така че всеки човек, вече съобразно учителя, който е избрал, може да открие начин да се усъвършенства. А как човек може да стане учител по йога? Има ли някакво специално посвещение или обучение? Как се преподава това учение? Доколкото знам, йога все пак е била наука, която се е предавала от учител на ученик. В нашата система има много сериозно обучение по йога.
Има си нива, има си степени. Не е само да прочетеш нещо. Много ни изпитват, много пътуваме, много слушаме. Сериозно нещо е това. Първата стъпка е човек първо много години да практикува, да разбере какво е йога, преди да поиска да стане учител. Вече така да го обхване, да разбере какво може да даде йога и да се сам той да се вдъхнови, да се мотивира това, което получи, да го споделя с другите хора, вече тогава вече наистина може да бъде истински учител, истински споделящ това, какви което е. Какви хора ви търсят? Какви хора идват във вашите студия? Общо взето, интелигентни хора. Да, интелигентни. Много каква интелигентни възраст? Хора, но всякакви възрасти. Малко повече от по-зрелите хора. И няма елементарни между тях. Да, всеки стигнали един, са до йога вече. Да. Всеки един е прочел нещо или чул нещо, заинтригувал се и идват със своите въпроси и търсения. Тъй като ние не разчитаме на рекламите, които има в интернет или други мас-медии, разчитаме най-вече на нашите курсисти да споделят своите хора и вече те им казват какво могат да очакват. Идват хора, които знаят какво могат да получат. Или които са видяли от своите близки каква е промяната. И всъщност не човека да каже, аз съм се променил, близките му, когато видят промяната, това е наистина реално. Това е рекламата за йога. Обикновено хората си мислят, че да практикуваш йога, непременно трябва да стоиш на глава или да правиш сложни асани. Какво ще кажете вие на такива хора? Не е нужно. Може да се започне от там, където си ти, какъвто си ти. Постепенно ще се промениш. Тези студия, в които се практикува с едни красиви трика, това не е истината. Летящи хора. Не е истината. Вие не практикувате, предполагам, летяща йога. Не. Йога е за всеки един човек и той може да има голям ефект. Искам да мога, преди да мога да летя, да мога здраво да стъпя на земята. И това им помогна йога на мене, да съм здраво стъпил на земята и да мога да се справя с живота си и да го живея с радост. Вие двамата пътувате често до Индия. Доскоро пътувахте, предполагам. Какво ви носи това пътуване? Ами, много енергия, нови познания, връзка с извора, с източника. Там са майсторите в Индия. И сега чакаме да дойде времето, когато отново ще можем да отидем, да се заредим. И носи вдъхновение, тъй като който човек види тези хора, които са наистина пример за йога, вече това е най-доброто вдъхновение, което човек може да има, за да продължава с желание по този път, който и с години наред. А пътеката на Свами Сатиананда, защо е така предпочитана по целия свят? Тъй като може да даде на хората както ви казах, най-различни неща. И за тялото, и за енергията, човек да е по-енергичен, и за ума, и за емоциите, и за разбирането на живота, тъй като е една интегрална пътека. И също така, това, което е много важно за тази система, е, че започва не направо с класическите пози, а с тях, с подготовка, как човек така да подготви тялото си преди класическите пози, че вече като стигне до тях, да може да ги от тях да извлече максимална полза. Доколкото разбрах, вие помагате и на деца. Разкажете малко повече за тази инициатива. Ние се бяхме свързали с фондация Свети Никола и тя имаше връзка с много домове. Сега ние сами продължаваме, понеже ръководителката на фондацията почина. Ние сами продължаваме да работим с тези домове, като ги снабдяваме с храни, подаръци, внимание, ходим при тях. Това е отново сигурно част от йога и служенето на хората и на децата. Тъй като това е, че когато човек постигне нещо, иска да споделя с другите хора това, което е постигнал, и особено когато види, че има хора, които са в нужда и може да им помогне по някакъв начин, помага им. Свами Шивананда е казал с няколко думи какво е йога. Служи, обичай, давай. И ние следваме този девиз. Какво си пожелавате по случай юбилея на Българската йога асоциация?
Пожелаваме си йога да се развива в България, да разцъфтява, все повече хора да се докосват до нея. А на нашите зрители нещо ще пожелаете ли? Да дадат шанс на йога в живота си. Нещо да допълниш? И да видят какви промени може да даде тя в техния живот. Благодаря ви, че бяхте наши гости. За нас беше удоволствие и че ни разказахте толкова интересни неща за тази толкова интересна наука – йога. И ние благодарим за поканата. Бъдете здрави и успех! Днес рубриката ни «Йога познание и начин на живот» съвсем се вписва в темата ни. Дадох специално интервю на Албена по темата, пък да видим какво се е получило. Добро утро и от мен! Днес имам удоволствието да ви изненадам със специалният си гост, който е водещата на предаването Пътеки. И днес ще разберем малко любопитни неща за нея самата, как тя откри йога и как йога промени нея самата. Здравей, Деница! Много се радвам да те посрещна тук в тази красива обстановка. На мен също ми е много приятно. Благодаря ти, Бени, за интереса към моята личност и се надявам разговора да бъде интересен и полезен за нашите зрители. Как йога философията те промени? Както казах още в началото, като млада, като по-млада, много често чувствах промяна в моите настроения. Често се чувствах нещастна, неудовлетворена, а пък имах всичко. Аз бях така още от младо дете. Чувствах, че нещо ми липсва. Впоследствие, когато започнах да се интересувам от йога философия, прочетох, че това нещо е именно целта на живота ни и философия, с която да живеем. И след като започнах да изучавам йога видия или науката за йога и се опитах да прилагам тази наука в моя дневен живот, аз по този начин започнах да се променям, което е видимо за всички, за цялото ми семейство, за всички хора около мен. От едно момиче, което беше вечно недоволно от живота, вечно критично, аз се превърнах в по-балансирана, по-спокойна личност. Дени, какво е йога за теб? Просто практики или начин на живот? Ами, Бени, в началото, когато започвах йога, тя беше практика. Ходех 1-2 пъти в седмицата на практики при Ани Павлова в столични училища. Обаче в последствие осъзнах, разбрах, че йога не може да бъде само практика. Ако искаме да има по-постоянен ефект върху нас, тя трябва да стане йога начин на живот. И благодарение на моите пътувания в Индия, които преди пандемията се случваха доста често и които доста също ме промениха, аз успях да се получа и да интегрирам йога в моя дневен рутин, дневната ми рутина. Когато пропусна ден без йога практика, аз наистина се чувствам като незаредена, сякаш телефона оставен без батерия. Когато не направя йога асана сутрин, тялото ми се втвърдява. Чрез йога аз поддържам здравето си и си поддържам менталния баланс. Как успяваш да съчетаваш всички тези дейности, с които се занимаваш? Управител си на галерия, имаш семейство, две дечица, пътуваш много, работиш и в водещи си на предаването Пътеки. Как имаш време за себе си? Да, истина е, че съм винаги заета и хората, които общуват с мен често, знаят, че аз обичам да съм заета, обичам да имам много предизвикателства, много вдъхновения, много работа. А самата философия на йога също ме е научила, че свободния ум е място на дявола и колкото си по-заед, толкова е по-добре. Затова аз използвам всяка възможност да се уча и всяка среща с всеки човек възприемам като урок за себе си и училище. Йога ни учи да се опитваме да сме перфектни във всяка една ситуация. Аз се опитвам в ежедневието си да търся перфектност и да давам перфектност, доколкото това е възможно. Също така, това, което ме научи йога, е да възприемам, че всеки човек е ценен. Кои практики в йога винаги присъстват в твоето ежедневие? За да
имаш рутина на йога, тя обикновено трябва да бъде дадена от духовен учител. Такъв, който е реализирал напълно потенциала си и който вижда от какво имаш нужда. Именно такъв учител е съставил нашата, моята йога програма, която се опитвам да спазвам. Тя включва сутрешни мантри, включва дневни асани, пранаями, релаксация, включва малък аспект на свадяя. Свадяя означава да опознаеш себе си, кой си ти, да изучаваш себе си. Тя включва дневни мантри, включва също така в края на вечерта да се направи ревю на деня, в което да прегледаш за кратко как е преминал този ден, какво е необходимо да коригираш, кои са конфликтните ситуации, които трябва да изчистваш. И също така в един ден в седмицата обичам да се събирам с йога мислещи хора, с които заедно се чувстваме понякога като семейство, защото имаме едни общи идеи, общи цели и правим йога садхана, така се нарича практиката по йога, която е с молба и с intention, с намерение за доброто на човечеството. Има една садхана за Махам Ритунджая мантра всяка събота, тя е пак по традиция на Бихар скула в йога или Бихарската школа по йога, в която се пее от 86-та година всяка събота мантра за здраве на цялото човечество. Разкажи ни малко повече за твоят режим на хранене. Каква диета предпочиташ? Спазвала ли си диети? Мисля, че след като човек започне да практикува практики по йога, той става по-осъзнат и към храненето си и въобще всяко нещо, дори съня си, дори дневното си използване на мобилни телефони. Още преди 12 години станах вегетарианка, спрях да ям месо, не понеже някой ми каза да спра да ям месо, а понеже собствения ми организъм започна да изпитва неприязън към месото. Малко по-късно се отказах и от рибата. Може би и по етични причини, и по здравословни. Днес аз обичам да се храня питателно, с хубава храна, с органична храна, много зеленчуци, плодове, много вода. И смятам, че е правилно човек да се храни в определен час, в определени часове, т.е. да има режим и на храненето, и на периодите, в които се храни, за да бъде здрав. Всички знаем, че много обичаш да пътуваш, но кои са твоите пътеки и любимите дестинации? Знаеш ли, Бени, когато започнахме да мислим концепцията на пътеки, на нашето предаване, много се чудехме какво име да измислим. Тя концепцията беше ясна. Идеята до някъде беше моя и на хора, едномислещи до мен, които са пак свързани с йога пътя. И решихме, че има необходимост в телевизионния ефир от предаване, в което да се говори за ценности, за здраве, за позитивност. Иначе моите любими пътувания са винаги на изток. Аз съм пътувала, съм имала щастието да пътувам по целия свят. Била съм и на запад, и на изток, и на остров, и на планина, и в град, и в село. Мисля, че няма нещо, което не съм видяла. Но съм открила за себе си, че само и единствено духа, когато душата ти е доволна и щастлива и тя е пълна, само тогава има истински смисъл от това, което правиш и пътуването е пълноценно. Дени, какви са твоите съвети към зрителите на пътеки? Съветите ми са да обичат изкуство, да търсят изкуство, да търсят заряд в живота си, да търсят себе си, да намират време за себе си и да имат смисъл в живота си. Целият ми живот аз съм търсила смисъл, продължавам да го търся и се надявам накрая да го намеря. Дени, благодаря ти за ценните съвети и нещата, които сподели за теб самата. А вие останете с нас до края на предаването. Довиждане! Лотосът е свещено цвете, което олицетворява чистотата и целомъдрието, плодородието и силата.
Той е символ на хармонията и любовта, на чистотата и съвършенството. Наричат го още цветето на светлината, като израз на взаимодействието между творческите сили на слънчевата и лунната вода. Лотосът е цветето на богатството, просперитета, успеха и положителната енергия. В древна Индия лотосът символизира творческата сила, сътворението на света. В лотоса виждали символ на Вселената, изображение на Земята, която плува подобно на цвета на повърхността на океана. Разтваряйки се на разсъмване и затваряйки се преди залез, лотосът олицетворява възраждането на Слънцето, възобновяване на жизнените сили, връщането на младостта и безсмъртието. Блаватска казва, че лотосът символизира живота на човека, както и на Вселената. Неговият корен, потопен в тинестата почва, олицетворява материята, стъблото, подаващо се от водата, душата, а цветът обърнат към Слънцето, като символ на духа. Често пъти са ме питали как изглежда един йога ашрам отвътре, а аз никога не разкривам тази тайна. Е, днес ще пътуваме до Индия и Бахамите, за да видим няколко ашрама. Ашрам в древна Индия наричали Домът на мъдреците. Обикновено се намирал на някое отдалечено място в планината или в гората. Днес понятието ашрам се използва за обозначаване на духовна общност, към която се присъединяваш за медитация, молитва, ритуал и духовно обновление. Духовната цел на ашрама, като правило, е да служи за духовното развитие на своите членове чрез изучаване на свещените текстове, йога, медитация и мантри. Тук всеки получава духовно знание. Ашрамите са място за образователни, издателски и благотворителни дейности. Думата ашрам произлиза от думата асрая и на санскрит означава защита. Тези обители осигуряват безопасно място за личностно развитие и преследване на духовни идеали. Това е пространство за среща на съмишленици, за вникване в ползите на йога, веданта и аюрведа. Ашрамите са отворени през цялата година. В ашрамите виждаме хора облечени в оранжево. Това са свами. Думата свами означава монах. В ашрамите се практикува йога, пеят се мантри, прави се карма йога, медитация, йога нидра и се спазват стриктни правила на ежедневието. Често има специални ритуали, като огнени церемонии и посвещения. В ашрамите се пеят киртани. Киртан на санскрит означава възхвала. Практиката киртан включва пеене на химни или мантри под акомпанимента на инструменти като хармониум, барабани и чинели. Пеенето съдейства за отваряне на сърцето. Нашето същество се състои от вибрации. Пеенето има дълбок ефект върху нашето тяло, ум и душа и дори върху заобикалящата ни среда. Пеенето е йога на звука. Различните музикални ноти имат съответните им нади или финни канали в чакрите, енергийните центрове. Санскрит е специален, защото вибрациите на звуците имат пряка кореспонденция с значенията на всяка буква. Така че дори ако не знаем значенията на думите, които се пеят, ние ще бъдем в състояние да разберем интуитивно това, което се пее. Ритуалът на събиране на двете длани пред гърдите и кимване с глава се нарича пранама. Този жест се използва за поздравяване на гости, за показване на респект от по-млад към по-възрастен, за взимане на довиждане с приятели, роднини и непознати. Ръцете, събрани пред сърцето и поклона с глава, означават дълбок реверанс от сърце и тотално отдаване на ума. Йогите смятат, че когато човек успее да овладее и хармонизира тялото, ума и душата си, той достига до висше себепознание, което го прави по-мъдър и му помага да преоткрие в себе си неподозирани заложби. А днес ви желая красив цветен ден! Животът ни е даден, за да го живеем в радост!